It's alive. Oh. Hast du das vor der Gatte? Oh, ist der Dennis hier? Nee. Saš nisem mrznat zanč. Това собственоръчно сме го правили все това, момче. Много яко. Много яко тук. Бате, много по-голямо от вчера. Как ще е по-голямо? Не, смисъл относимо. Е. Така да от вашето. Долу е по-голямо. Тук мога легнат сигурно 4 човека. Не е така. Да. То насам е 20-60, така сега. Седно на 300. Не знам как е 20-60, между ти виж ми по-мал. Имам чувство, че мен кракача ми тук. Я легни да видим колко. Беси. И то...